Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем The Forest и пичове. Понеже забелязахте със сигурност последните дни колко разкъсано качвам и че няма на GTA вчера и че напълно просто времето на клиповете не в 9.00 и 15.00, а някакво рандом си качвам клиповете, да, искам да ви обясня защо става така. Понеже няколко дена бях в болница и нямаше как да качвам, бях качил някакви клипове, обаче нямаха курици и алабала. И тези, които ги бях качил, бях обработил, брат ми ги просто публикува след като направи куриците и затова малко така се разпокъсаха нещата. В момента гледате този клип по някое си случайно време, дето не ги правя по принцип клиповете. И затова така се получи съвсем отскоро. Аз вече съм си у нас, да си знаете. Съвсем отскоро ще започна си кача, може би от утре по график. И така, сега да се съсредоточим върху играта. И трябва да легна съвсем скоро. Още не ми заредило, айде. Да, готово. Само да се събудя сутринта, плиз. О, добре. Няма лъка канибали през нощта. Прекрасно. Сега съм жадно и гладно. Искам да се кача отзад обаче. Ей, дейм. Тук няма как да се кача са. А не. What the fuck? Добре. Искам да се кача на самолета. Пичове, трябва да построя нещо, с което да се качвам на самолета. Така. Ами, да направим възможно най-простото. Ох, имах проверка. Да видя как съм. Така. Както казах, трябва да построя нещо, че да мога да се кача отгоре и може би най-лесното нещо ще бъде този шелтър. Да, дайте да го построим него. Предполагам, че ще мога да скача и така, като си го направя. Дум. Оле, много листа ще отидат, ама нищо, дето листата ги събирам без да разбирам. Те са най-лесни за събиране някакви. Така, сега ми трябват пръчици. Оле, боже. Аз тук нямах ли клекнати някакви? Не явно. Не искам да си хабия от храната, понеже знаете, че в самолета тая се рефилва и мога да си ям колкото си искам отде. О, гуща, че изплаших без да искам. Така че, ето сега, тивам. Ще мъничко, само три пръчици. Е, сега ще ги съберам. Една. Две. И готово. Чете, вас колко казах? Айде, готово. Така. Вуаля. Горе сме. И вътре сме. О, ето. За това говорех. Хапченца, глупости. Всичко мога да си намеря тук. Нахраних се. Взех си бонус храна. Бонус вода, бе. Има още храна. Бус има. Ами, добре, супер. Тук има още две ястия, така че мога да си ги запазя за по-късно. Да видим. Достава тук каквото имам пръчки. Не, аз нямам пръчки, вау. Добре, явно само на камъни го раздавам. Да разчистя малко. Така, двора да си разчистя. Знаете ли какво? Няма да е зле да... Това са лачи там. Ще ми създава иллюзията, че ми е къщата точно там, ама нищо. Няма да е зле да си направя капани. Понеже виждате колко трудно се убиват тия пусти канибали. И да речем, това е катапулт. Той не ми трябва катапулт. Така, да видим. Някъде тук бяха. Аз си разглеждам де. Не бързам. Имаме Wartrap. Глупости. Аха. Ей, той мисля, че ми върши най-много работа.
понеже хими хваща тялото и всичко е точно. Ами да речем, си сложим един ето тук. Така, въженце, пръчки. Така, точно две. И сега да вземем малко локчета. Да речем тия тук дървета направо ще ги разкарам. Да не ми пречат, ох, чувам жабки отново. И какво е то порой, дето завалява? Ужас. Трябват ми 5, така че ще сваля направо и това дърво също. Мале, те паднаха във водата. Най-сака ще ги изкарам оттам. Ох, ужас. Оре, канибал! Канибал К. Чакай, ма! Стой! Стой, само да си го довърша, моля ти се! Тайм-аут! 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 Стой! Виж, женските са ми приятели, така че... Айде! Стой! Стой да ме пипай! Така, айса! Ела ми! Оле! Мъжът ти ли дойде? Май някой от двамата да се хване тук, какво ще кае? А? Айде, айде! Айде, тичай към мен! Идвай! Не ти, бе! Айде, тичай! Мац, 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 мац! Айде, де! Добре, доближава се! Доближава се! Съвсем малко! И се отказа! Воу! Защо се катериш, бе? Маймуна такава. Добре. Понеже виждате, че те идват по няколко, направо ще си направи още един такъв трап. Че ме е страх да остана само с един. Просто не искам да рискувам. Ако ми дойдат 3-4-ма, става лошо. Защо го хвърлих, бе? Ето така. Оф, слагам и това. Ето така. Сега някоя друга пръчка трябва да си взема. Та се качи на дървото, а дали слез от него? Не. Следи като хамелеон горе. Мале, ужас. Не ме страх да мина натам. А сега. Давай, давай. Давай, бе. Бой. Айде, ба. Гледайте ме, направени са умни. Мама. Айде. Сега ще обръсна. Мъжът и гледаме горе. Чете, бе. Фрас. А, добре. Май хвърли боба. Нали? Да. Чакай, пешо! Пешо! Стой, беше ти я дам, ето тя! Взимай си я! Ела! Айде още два! Умря ли? Умря. Така. Айде. Елате, де. Елате ми. Вече не ме е страх. Пак сега като си направи другия капан, още толкова няма да ме е страх, така че... Нямате грижи. Кускате и на супер хард ми елате. Оф, така. Чай само да си харесам едно дърво. Ей, това е водата. Айде, де. Тя куфари отново се мърдат сами. Бум! Айде, другият капан е готов. Ами мисля, че добре се справих. Ох, зайко байко, ела тук. Искам да си направя капанче за зайците. Animal trap, значи...
Ще го сложа ето тук. Дай Боже да ми се лови някое зайче, че... То винаги ще си имам храна от самолета, ама... Ще ми писне да се катеря постоянно. Така... И в този епизод не смятам да мърдам от мястото си, докато не си направя горе-долу нещата. Това място ми е много познато. Някъде наоколо имаше селце. Добре. Нищо да е. Ще се оправим. О, гущерче! Ииии, стой тук! Стой, реташивам! Их, спуснахте. Фак, нищо. Трябва да отсъка на канибалите главите, за да си направя... Как го пропуснах, фак. Така да хапна мъничко. Какво бях тръгнал да правя, да? Капана за зайците. И той взе си минава от тука, вау. Дали обаче мине толкова близо до самолета ми... Нямам идея, ама се надявам. А така, с един удар две такива свалям. Пум! Пум! Колко още е? Много бе, много пръчки иска това чудо. Аз си мислех, че ще ми иска по-малко. То е един трилярд тука. What the fuck? Само един зайк да не се е хванал, направо после не знам. Трябва да си направя лък, за да мога спокойно да си ходя да си взимам нещата от света. Защото без лък, само с брадва, малко трудно ще ги убивам. Не са такива ретарди като преди, все пак игра на хард. Така, още 6, ей сега ще ги събера. Твърде тихо е според мен. Дали няма да изкочат някъде? Нищо ден, нека скачат. Къде кацна той пиленце, бе? Ох, фак, не го видях. Някъде кацна, ама... Пропуснах. Еми, нищо ден. От такова. И... 3, 2, 1. Готови сме. И бе, капан за лайк. Надявам се да се хванем. Ето така. Да се оставя някоя пръчка тук. Оставя някой камък. Така. Сега искам да си направя от ония дето е това тук нещо. Защото виждате колко много хапчета имам. Лад, то само по 5 ли мога да имам вече? Преди май имах право на повече. Нямам идея обаче. Пет са ми много малко. А знаете, че в самолета имам още, така че... Просто ще се погрижа да си събера максимално много. Така че по всяко време да си имам, а не... По някое време да остана без хапчета и да се чудя какво да правя, да не мога да се регенна. То малко трудно ще остана без хапчета, защото с тия капани деца си направих. Сега ще стане по-лесно работата. Аз в първия епизод се измъчих просто. Така, о боже, герой ми се умори. Много бързо. Нямам ли още един лизард скин нещо, а баба не? Боже, спида на това чудо му е много малък. Тук два зайка си шават. О! Червено пиленце. Някъде тук, ето ги, къде паднаха. Опса, опса. И сме готови. Така. От горе мога и с лодички да си редя.
What? То мога да радя... Уоу, а това какво е? А, това е знак, че то окей. Вау, това е много яка опция, деца добавили. Значи реално на тия неща мога да си редя каквото си поискам. И аз защо тогава не си направих от ония големите, бе. Дето са за снакчета, по принципи за содичките. Хм, и не знаех. Нищо да е, вече знам. Така сега си събера. Тук имаше някъде хапчета. What? Те са изчезнали? Е, тук имаше със сигурност хапчета. Как така, бе? Вау. Еми... Шанс, сега какво да направя, не зависи от мен. Дайте тогава да си направим едно от тия. От големите. Ето така, 8 лога ще ми трябва сега. Тук някъде трябваше да има 2 лога, все пак аз бутнах 2 дървета. Ама къде ли са паднали, не знам. Някой в инстаграма ми каза, че дървета може да свалят с експлозиви и други глупости там. А динамити, ама аз все още нямам, така че за сега така ще си ги свалям. Ето го къде. Е, видя ме! Шит. Ужас. Тък му щях да си имам още малко армара, ама... Аз тия тела трябва да си ги пазя, за да мога да си направя по-нататък... такъв армар, който е от кокали. Ох, това пак го взех без диска. Така. Оле, ужас! Той е някакъв вожд. Чакай, бате шефе, ела. Още едно ли ми остава? Добре, тъкмо. Той имам двечки. Окей. Това какво да не ми идва на свиждане случайно? Така. Еми нямам други снахчета, така че си нареда кенчетата отгоре. Реда го така, че да бъде красиво. И мисля, че да, изглежда доста подреденичко, якичко. Не го знам къде изчезна. Оле, ужас. Мухите са дошли тука. То другото тяло и... А, не, тука е. Чайте да ги разчленя. Айде, де. Така. Не тая старка шибам. А така. Ужас. Добре. Ами... Това нещо ще го сложа тук, във водата пък. Това гущер ли беше? Не знам, нещо мина. Еми, добре. Така. Взел съм часовник от някъде. Прекрасно. Сега какво щях да правя? А, ами да. Да видя само оградите, какви бяха. Едни ме отреп, глупости тука. Хепи бърдай треп, ужас. Съм ги забравил вече. Тук имам тия глупости. Туду листа. Файн тими, файн енд кукфу, да. Песенджерите. Ау. Тук са ми рецептите. Еми да.
Пичове, до тук ще приключвам с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, мога да хареса този клип, да оставите ли коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Освен това, не забравяйте, линк към всички ми социални мрежи може да намерите до описанието и боричо гледахте. Бай-бай!